Здравейте, с това видео ще ви покажа работата с програмата Дневници. В програмата ще ви бъдат заредени всички полета от споразуменията. Това ще се случва всяка година след приключване на споразуменията. След това еднократно ще трябва да си настроите кое поле каква култура е, а предшественика ще си го взима както и местността от предходната година. Всеки един блок може с бутона редактиране данни за полето да си избирате предшественик и така нататък, дата на сидба и да си променяте данните. Сега ще ви покажа как се прави едно пръскане, като си избера съответно землище и култура пшеница. Виждате, че може да се прави филтър както за всички землища култура пшеница, така и за определено землище култура пшеница, дали ще е ечемик и така нататък. Избирам пшеница и избирам всички полета, които ми са в таблицата. Избирам проведени химични обработки. Тук мога да избера с преглед на всяко поле, обобщено за всички. Ще ви покажа каква е разликата после. Избираме, зареждат ни са трите полета. От тук си избираме датата, на която сме правили това нещо. Като на всеки блок можем дори да въведем различна дата, както различна третирана площ. Когато тя е по-малка от общата площ на полето, е в червено. Минавам на по-бързо, защото да става голям клипа. Избирам препарат. Забравих да покажа. Тук са препарати, за които имаме фактури. В програмата могат да се въвеждат също фактурите, доставките на тези препарати. А когато махнем този филтър, са всички препарати, които са позволени и са за култура пшеница. Така. Избирам, сменям дозата дори. Виждате колко бързо става. Тук имам общо количество на схабения препарат. Той няма как да бъде точно 30 литра и 552 грама, а да речем примерно 31 литра. Ако напишем по-голямо число, с което все пак програмата предупреждава. Така, също може да си изберете и техника и работник. Продължаваме с следващ препарат. Азака, примерно. Неговата доза няма да я променям, единствено ще променя, че са 44 литра от изхабения препарат. И така, следващ препарат. Дерби. Тук променяме на 300 примерно. 1 кг, само че аз ще сложа 1,5. Даже ми казва, че е малко повече. Написал съм 4, извинявам се. Такив повече, но оставам го така. Ще сме изхабили 1,5 кг от този препарат. Накрая натискаме запис на мероприятието. Преди да се запише, ни отваря един екран, в който ни показва какво искаме. Пшеница, датата, третираната обща площ от трите полета. С 3 препарата пръскаме едновременно. Това са количествата, които можем и преди да натиснем запис, пак да ги променим. Тук можем да добавим още работници към това мероприятие и да разпределим обработената площ от тях. Тук можем да изберем без печатка MAP. Това означава, че мероприятието ще бъде запазено за вътрешни цели, но няма да се отпечатва към дневници. И натискаме запис. След като запишем, ни води в следващ екран, в който можем да направим обследяване. Връща една седмица напред, но ние може да си изберем и друга дата. Тук да напишем нещо си в нова фаза и съответно за трите полета едновременно можем да им променим пак площта, да направим този запис. Можем да продължим с следваща дата. Забравих да покажа, че когато сме отворили този екран, също веднага можем да видим полетата на карта,
за да знаем това ли са полетата наистина, които искаме да обработим. Когато вече имаме въведени мероприятия и изберем датата, която сме използвали, ще ни дава в червено тук. А с този бутон можем да виждаме всичко въведено до момента за избрания блок. Ето, до момента имаме обследяване и на 9 с един препарат, втори, трети. Така, ако изберем дата 9 отново, датите ще светят в червено. Това означава, че трябва да внимаваме да имаме същите обработки в този ден. Избираме примерно 24. Ако сме още в този екран, ни стоят и трите препарата въведени и след като сме избрали друга дата и същите полета, можем автоматично да направим нов запис и те ще се запишат и трите препарата за следващата дата. Отказвам този запис. Се връщам в предния екран, за да добиете представа за следващите справки. Вижте колко бързо можем да разпечатаме дневниците на тези три блока. Тук ни пита химическите обработки ли? Да. Ето го дневника. Написано ни е всичко. Кое землище е, коя област е където пшеници. Ако сме въвели естествено сорт, предшественик и дата на засаждане, ще да се покажат. Надолу абсолютно всичко ни е попълнено. Така е за трите блока, които сме избрали. В момента, ако натиснем Print, и ще се разпечатат и трите. Също с този бутон всички мероприятия до момента към на полето ни отваря веднага. Тук пише 150 в червено, защото намалихме малко площта на самия блок при обработката. Ще изберем друг, за да видите, че не е в червено. Ето. И съответно, ако видим някъде, че сме допуснали грешка, можем да изберем промени и да променим данните на този ред. Така, ще направим наторение на тези три блока с амониев нитрат, примерно, с някакво количество на декар 20, примерно. И тук 820. Хайде да изберем някаква техника и работник и да натиснем запис. Тук също може да променяте преди запис количеството на изхабения тор. Запис. Направих няколко записа, не заради друго, а за да ви покажа малко справки. Без значение дали съм тук във филтъра. Справки, мероприятия по дати. Разход по култури за период. Така, тук ни показва, че имаме от трети, независимо от датата, която ще избера, имаме само за култура пшеница някакъв разход. И тук можем да дадем преглед и то ще ни каже пшеница пръскане с еди кой си препарат, толкова обработена площ, 44 литра. Веднага можем да видим откъде идва това нещо, като натиснем бутона преглед по дати. И тогава ни показва с знак на датата, на когато е извършено това мероприятие и блоковете, на които съответно е извършено това действие. И общото количество, ето го тук отдолу. Тук можем с филтър да си избираме само за определени блокове. Справки. Разход на препарати за период. От 3 до 18 имаме от този препарат толкова изхабено количество, от този препарат толкова изхабено количество, от този толкова. Преглед пак по дати и ни показва същата справка преди малко, която виждахме. Аналогично е и с разхода по торове. Амониев нитрат, кога е направено действието,
трите блока, всеки един блок с обработената му площ, общата площ, обработената площ, скъпеното количество. Има още много функции, които ще ви покажа в следващото видео, за да не става голям клипа.